Ние с отряд приятели Плоти в Прицът си седахме в катакомбите на София, където открихме тази изоставена плюшена играчка. Аз ще я вземам. Ти ще я вземеш? Да. Може ли да я вземем? Ако искате да... Виждала ли си го това преди? Не съм влизала тук от доста време, така че... Не, май. Може ли да си го взема? Да! Той изглежда супер обладан човек. Много от вас искате да снимаме това видео, Лина я прибра в тях и казва, че са се случвали някакви необясними неща. Абсолютно, от няколко седмици седи това вече в нас, докато са на Коти Дени да го снимаме това видео най-накрая. Някакви необясними неща се случват в нас, това вече нямам търпение просто да го изхвърля някъде вече или да го прочистим и да се приключва. И също така, има някои хора, които още не вярват, че нещата, които правим са истински, затова днес сме довели Гого, който няма как да ви изложи. Най-големият скептик от тук. Да. Той не е вярва и никога не е вярвал в тия неща и затова ще видим това видео истина ли е или само си говорим празни приказки. Аз ще тествам хора и наистина съм напълно честен дали това е истина или не. След като изгледате това видео, отидете в нашия гейминг канал The Gaming Antelope, където с Яни ще играем най-страшната игра Backrooms. Подгответе си за много изненади. Това страшно видео и разбира се да се абонирате за канала за здраве и бракет. Какво точно се е случило у вас? И аз като го взех от катакомбите си го сложих в хола в нас и вратата в хола не спира да се треска и да се отваря. Аз живея в това място примерно от 3 месеца. Не се е случвало такова нещо, тази врата въобще не се е трескала така. И само се отваря постоянно, все едно става течение, докато са затворени всичките прозорци, буквално няма как да се отваря и така просто от нищото, просто защото мечето седи до вратата. Ами според мене, понеже всеки път правиме едни и същи методи за изследване на призраци, този път да пробваме нещо ново, Яни. Но преди това трябва всички да имат руна. Първи! Ти винаги те правя първи и винаги става най-зле. Искаш ли да си първи? Да! Искам да съм първи, искам да съм предпазен. Това вече ме гледа много странно. Човек, yeah. Това е най-доброто до тук. Руна за предпазване от всякакви неща. Даже може да ви предпази от някакви ежедневни неща. О, да. Така. Правим една права линия. Uh-huh. След това правим едно навътре и едно навън. Все едно направихте триъгълнич. Uh-huh. Сега правите абсолютно същото наобратно. Оп! И като го рисуваш, изгасна също. И тук още една. Където на Дени, където направих руната и руната виж на същата линия. Човек! Какво? Хора, имаме сол, добре. Чайте, че се притесних, че солта е приключила, ама има. Аз съм ти донесла от флик, че съм. Защото ти никога нямаш сол, да не само всеки път забравяш, че ще има на сол. А според тебе, Лина, тази мечка добър или зъл призрак е? О, не знам. На вас може да ви е много крипи, но на мен ми е някакси сладко. Мога да ни отдуши всичките, тук е нищо. Сега решихме да използваме тези клечки. Това е много стар метод за набиране на духове. През цялото време трябва да ги държиш така, супер лекичко, вижте. И просто почваме да вървим стаята и ако клечките се съберат, ето така, ако се пресекат, това означава, че има дух наблизко, така че сме в правилна посока. Ако застанат така, значи не е там и ако застанат примерно така или така, но зависи на коя страна отива, на там е духа. Значи това е старинният метод на приложението, което използвахме. Да, да, защото вие всички да ни казвате, че използваме само приложението и сега решихме да пробваме нов метод, за да видим дали... Истина, старинни методи. А ако няма дух, откъде знам, че ти няма да си месиш ръцете? Е... О! Мале! Добре, чакай. Насам така ли? Не, тук предполагам някъде, до лампата. Защото по принцип както си има духове в апартамента, тя ще няма да плъдят малко. Ей, тук е. Тук е. На тук, сам? Мисля, че тук, буквално тук. Духа е тихто сега. Виж колко много се... Това буквално ще ви падна от ръката. Хора, това много странно се чувства. Чувствам се сега, ще ям суши. И към мечето. Я пробвай мечето, да. Хора, това нормално ли е така да се свие насам? Ай, значи се прави по същото видео още. Значи Хрис е духа. Това беше първото видео. Пак не работи в мен. А! Май ми каза, че съм грешна посока. Аз ти казвам някъде на тук. Това е тук. Чакай.
Аз още не вярвам. Вярвам. Според мен е измислица, хора. Не, да, дайте му ги после на него да пробвам. Накрая, ще ги видим. Е, какво беше това? Ключа падна! Да. Айде. Добре. Айде. Давай, Яни. О! Опа! Насам? Различава се. Различава се натам. Да. Някъде по мечето е някъде. Хрисия хвана и там. Видяхте ли как последния момент е ровна? Ти го премести, Яни. Не съм го преместил. Яница, ти го направи това. Не съм тази. Хора, убеден съм, че Яница си премести ръката този път. Аре да го запечатаме това вече в един кръг с сол, моля ви. Айде, айде да сложим солта горе, моля ви. Окей, окей, да речем, че... Да речем, че призрака е в мечето и все още не е тука. Давай, давай, хубаво, хубаво, хубаво. А така, браво, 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 даже е двойно. Това е по-скоро правоъгълник, ако трябва да съм честен. Не, не, супер е. Топче. Окей, така. Добре. Нека да минем към следващото нещо. Не, не, чакай, окей, okay, имаме така. Така, понеже днес явно ще наблягаме на старинни методи и няма да ползваме никаква техника, съм донесла една специална свещ. Тази свещ е от изключително мек восък и в нея може да се дълбае. Затова ще издълбаем руни, с които ще се опитаме да намерим призрака. И свещта е направена от канела, което е едно от нещата, което предпазва от лоши духове. Че ако запалиш свещ и обикаляш свещта изгасне, значи има нещо. Точно така. Затова сега ще издълбаем руните. И ще запалим свеща и ще пообикаляме малко. Взех си телефона, сега тъй докато правят нещо. Ние ще видим... Зелено значи няма, червено значи има. Чакай, ние сме го пуснали. Е, сега сме го пуснали. Добре, пуснали. Има ли звук? Да. What? Окей, okay, сега нека да изследваме да видим. Пробай куклата. Чакай, искам да видя първо тук. Добре, тук е зелено, хора. Тук няма. Та се обръщаме на другата страна. Ето е куклата. Виж, виж, почва да се дига. Не, там, добре, добре, ще направя протекция. Реално? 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 Е, това е тази клечка, да го държа. До клечката? Я дай другата клечка да видим. Хора! Какво за Бога се случи? Това е истина ми. Хора, Тони... Аз ви казвам, че си бъдам. Това ми е по-майка това правило. Какво се случи тук, що? Си хвърлих телефона на земята. Как ми се включи сота? Как се случи това въобще? Виж, я ме пипни сърцето. Аз ще да пукна. Я ще припадна в това. Ще да пукна. Хора, ние се доближихме до нещо това. Какво се случи? Като вехме на клечките стана. Хора, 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 мене... Аз нямам думи в момента. Мене сърцето ми ще изкочи. Мале. Хора, хора, това беше... Това беше много страшно. Това беше много... Това се дължи... Ние стигнахме... Яница, знаеш ли защо? Ти тъмън рисуваш руните за да се покаже, нали призрака ли да го изгониш и то направи това. О! И рисувах за мъж руната. Ма, примерно, засече. Остана? Направих нова руна и той изгасна. Хайде! Оле, това няма да завърши добре. Мечето се наруши. Но то мечето е в кръг от сол, едва ли мога да правиш? Хайде! Не са си интегра. Вижте как към мечето отива, виждате ли? Човек, пламъка на къде? Назад! Към мечето? Защо ходиш напред? Това беше много умолина. Абе, вижте сега... Добре, стой на едно място. Стойте на едно място да видим на къде ще отида пламъка. О, виж как се вижда отражението. Виж протекшена се вижда! Хора, вижте! Какво да се лоши? Какво стана? Ми мечето е зад Хриси. Буквално е за... Ти ли да се лоши? Не, не. Да се лоши. Кой беше? Между другото, хора, вижте как се вижда. Хора, вижте протекшена. Воооо! Сега има шанс да намерим къде ден има течение. Това е друг вариант. О, сега цялко изгасне в моите ръце. Що ви давате на мене? Пак изгасят свещи. Да не го запалиш там.
тук на не демони призваваме, не знам какво ще да пише да. Добре, добре, да в момента нищо не усещам. А я питай нещо, може да така. Добре. Отдавна ли си тук? Отскоро ли си тук? От Ouija борда ли излезе? Ти си махна пръста на първия път, като правихме с Ouija борда и то беше буквално ето. Падна. Лино! Ти си виновна! За какво? Не бе, само падна. Ма, не, защото тя си махна пръста на първия Ouija борд. И той излезе от тогава. Тук махнала съм си пръста. Тук го правихме първия Ouija борд, Лино. Тук правихме първия Ouija борд, ето тук. Точно е тук на земята бяхме, човек. Аре сега, донесете Ouija борда! Донесете Ouija борда, време! Донесете Ouija борда! Време! Това е мястото! Окей. То трябва да е цял кръг от сол! Ма не! Това е най-кривия кръг, аз искам да издърваме. Стига. Айде. Добре, окей. Okay. Сега, вие сложете мечето. Сложете мечето, Георги. Ти, знаеш ли, не трябва да си махаш пръстите никога. Играл ли си? Да. И като питаме въпроси, да го оставиш да се движи само. Ако почне да прави осмица, трябва веднага да го издърпаме на goodbye. Ние на сила. Ако може да прави Infinity Science. Да. Okay. Иначе трябва много внимателно. Буквално трябва само на връхчето да го държиш. Кажете му здравей, мечо. 3, 2, 1. Здравей, мечо! Трябва да го питате дали иска да говори. О, той вече мърда, човек! Какво? Вече мърда. Много бързо почва. Брат! Що прави осмици? Не прави осмици. Не иска да му казваш, мечо. Добре. Питай го, питай го да не страх, да. Ма ние не сме го питали нищо, този върви. Той каза, не искаш да, му казваш. Не. Ай, той каза да! Хора, защо? Ама аз не участвам. Не мърда, надай. Жена ли си? Какво? Си пръстите гол, отпусни си нагоре. Не. Какво? Много лекичко трябва да си. Не! Искаш ли да си говориш с нас? Какво правим? Това е това? What the f**k? Защо съм картината? А, не. Не, не. Не, спирам. Да. Да. Окей. Искаш си говориш? Мале, това е супер разговор, лив признак, човек. Да, до сега не са си говорили това. Добре, питайте в мечката ли е? В меченцето ли си в момента? Мирям, как си мислиш? Нещо мисли. Не. Сиди тук. В меченцето! На колко години беше, когато починал? От колко време си? То никога не е било! Да. То никога не е било! Мечето му не имаш, почти това мечето не си! Хора, мечето, я беше дали мечето... Хора, мечето се е преместило, мечето беше под отначе. Хора, мечето беше под отначе. Къде е солта, къде е солта? Хора, мечето се е преместило, беше заредено. Лина, махни се, махни се. Фално беше в кръга, брат, верно ли? Хора, луна 33. Руната му се изтрила от ръката! Ми се от ръката! Руната ми изчезва, няма как! А моята? Трябва с вода! А моята си е тук, добър. Мече, искаш ли да избягаш в момента? Не. А, супер! Добре. Искаш ли да излезеш от мечето? О, не. О, не. И си се връща на Н. Н, тук, кой е това Н? Обясни ни какво значи това Н. А? На? На? Много е страшно. Хора, защо се движи толкова лесно? М? На М? Мале, ме ми стана... Нейм! Нейм написа! Нейм написа, написа нейм! Да! Да! Си махме един пръст, защо? Той Бога си я лага. Я си имах, да. И какво е името? То написа нейм, може би ми не знаеште. А, за твоето име. Или за него. Или може би казва, че това, което се опита да напише, е, името си. Името Хетало, но. Не. Това са инициалите на името ти, така ли? Добре, как се казваш? Я го кажи пак. Не, не са инициалите. Не са инициали. А, я не са, как, как се казваш? Б. Борис. Бо. Бо. Ти го познаваш? Не, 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 не.
Няма ли? Бос? Су? Е, what? Е, объркала. Хора, това защо се движи толкова лесно? То, не знам, че бе за първи път. Това? Значи не беше С, беше Б от Т. Т. Да. Бот. Не, бос. Бот. Бот каза, не на С. Да гукъл не, какво е име, от коя държава е това? С. Испания. Т. Т. О. Стокхолм. Стоп! Стоп! Изписа стоп! Опита. Добре, казвайте му чао. То буквално написа стоп, моля ви да му кажем чао. Не. Не. А, то ви казва да не го, че го напрягате. Да, да. Напрягате го. Добре, няма. Добре, няма. Да, той не е сега. Добре, да. Не стане ли лошо, ако излезеш от митета? Да. Ама не на нас, нали? Ние сме ти приятели, нали? Чуди се. Върна се в средата. Уау. Да се пробваш пак да ни кажеш на колко години беше, когато почина. Нула! Мода инфинити. Са нула. Може наистина да е било бебе? Са нула. Са нула. Не е бебе. А... Ами просто отказваме да сме ли какво? 50. 50 години. 60 години. С 80 години. 100. Абе, на не си умирал. Римската азбука? А, не е умирал. Не, не си умирал. Не е умирал. Как не, не си умирал. Ти медиум ли си, който е жив? А да не си, не. Да, верно да не умира, а нещо да е направил някаква магия да умре или нещо такова. Така знам. Умагиосан ли си? Хората, значи си умагиосан, за да седиш в мечето, така ли? А иначе не си умрял просто, докато си бил жив, някой да умагиосал да застанеш вътре в това мече. Не искам. Добре, а имаш ли нещо общо с Сатаната? Пак не казвам. Те са някакви такива въпроси, където явно му е удобно. Тръгна. А не? Но удобно ли ти от тези въпроси? Да. Да. Добре. Боти, мисля, че време си ходим. Да, моля ви, закарайте го на гудбай вече. Чакай, човек! Хора не иска! Аз буквално го усетя от всякъде човека. Не, не. Мале, хора не иска! Човек! Кажи ли му чао? Айде чао! Обичай! Чао! Хора, потнете го, моля ви! Хора! Фак бе, брат! А, добре, пана. Кажете всички едновременно в един глас гудбай. 3, 2, 1. Гудбай! Довиждане! До скоро виждане! До скоро виждане! Чао! Чао! Сега го пускаме ли? Не, трябва да се успокоим. Някой мръдна ли го с това? Не. Не, че още е тука. Пуснете го, моля ви. Не, още е тука. Трябва да му кажете чао. Мръда малко. Но май ние го мърдаме вече тук. Аз не го мърдам. И аз не го мърдам. И аз си дигнете пръсите. Кажете му чао, Ботис. Чао, Ботис. Чао, Ботис. Айде, брат. Довиждане. Тръгвай си. До нови срещи. И моите. И моите. Защо аз трябваше да кажа до нови срещи, за да се мър. Тогава бъде, защо е мърдо? Пуснете го вече. Сигурно ли сме? Айде. Три, две, едно. Ох, Jesus fucking. И сега почне да фърчи. Искам само да попитаме най-важното. Гого, какво смяташ? Ами, наистина всичко беше, нито сме мърдали, нито нищо на нас. Нали можеш да кажеш, че се усеща, че да, не го мърдаме въобще? И даже като играеш, се усеща някаква енергия в тебе, да, и ти някаква некомфортна. Да. Абсолютно безпристрастно, не е нагласено. Ара да го провериме. Нали щехме да проверим. О, айде проверим боси! Или Лина, да, провери бос. Има ли такова има? Представете си, мен, да няма. Мене ме фана ме, това гадно. Всеки път аз като задам въпрос, аз даже не участвам в това, да, да той отговаряше. На момента отива. Всички отговарят. Какво? Какво? Аз не страхнах цялата бързо, цялата бързо. Чакайте да видим. Аз не страхнах цялата бързо. Вато. Слъзиха ми се очите. Това е да ни излезе това. О, не. Как си, че сега да имаме вкъщи? Трябва да трябва да фърлиме според мен на мечето. Без е малки. Този човек е, пишеше в интернет, че един от големите президенти на Ада. Ето, че не се появява много често. Тоест, той е по-глав тебе. Да. Ние нали го питахме дали има общо със Сатаната. И той не искаше отговори. Да! О, не сега ще ни се пръсне. Тук трябва да снимаме 24 часа, буквално ви да дали ще ни стане нещо. Дори да съм имала капка съмнение в предните видеа, въпреки че няма. Вече няма нито капка съмнение. Няма как да имам. Това беше
Искам да го доиграем обаче. Искам да го върна, бе. Мен ме кефише. Мен ме кефише. Мен ме кефише. Мен ме кефише. Абонирайте се за канала, ако искате още такива видеа, отивайте и гледайте следващото страшно видео в гейминг канала, в което играем видеоигра с призраци. Цъкайте тук е линк и заминавайте, поставяйте всички в Instagram и TikTok на Денисов Димчев, Линшо, Хриси, .d, на BlackGogBG и на Яни Михайлова. Здорово, Салема! И пау!